High School Musical Мексико. Можеш да ми имаш доверие. Вече карам внимателно. Дай ми колата, татко. Цяла ваканция съм отличен шофьор. Внимавай. Да, знам, татко, знам. Добре. Гледай и прецени сега как ще спреш. Но ще ми я дадеш, нали? Може би, като започнеш тренировките. Нямам търпение да се върна. И ще ми докажеш, че си станал отговорен шофьор. Полека Кристобал. Кристобал. Как се е променила? Участват Кристобал Ореляна, Мариана Маганя, Марк Контрерас, Фернандо Соберанес. Годината ще е супер. Годината ще е супер. Годината ще е супер. Ще стискам палци. Да, училището днес започва пак. И за мечтите няма бряг. Ето свърши лятото. Вече свърши лятото. Да свърши лятото. Започва новия срок с първия ни урок. Ваканцията ни свърши. И вдъхновени ще се стараем да учим, да се забавляваме, да знаем. И с надежда в сърцата поглеждаме напред и молим съдбата Да ни дари с емоции, с любов. Нека с този ритъм, но всеки тук да е готов. и нека води ни доброто. Напред да гледаме, защото За живота вече сме готови, но ще ставаме все по-добри. Да, училището днес започва пак. и за мечтите няма бряг. Ето свърши лятото. Вече свърши лятото. Да свърши лятото. Отново днес се почваш часовете, да, история, литература, математика. Но не забравяй, отваряй сума, забележи за колко маски става дума. Дигам нивото и то високо. За красотата ми говори се защото. Само те моля, не се заблуждавай, не те оглежда, да те подминава. И нека води ни доброто, напред да гледаме, защото За живота вече сме готови, но ще ставаме все по-добри. Да, училището днес започва пак. и за мечтите няма бряг. Ето свърши лятото. Вече свърши лятото. Да свърши лятото. Да, училището днес започва пак. И за мечтите няма бряг.
Днес училището ни започва пак. Свърши вече лятото. Йо! Майче, свърши лятото. Ей, момчета! Кой ще спечели шампионата тази година? Първи училищен ден. Гимназия Мексико. Опа. Сега най-важни са тренировките. Стефи, какво правиш долу? Ами, спасявам солото на Ромео. Какви са ти очакванията за новата година? Солариум за лабораторията. А нещо по-сериозно? Много ясно. Да съм супер. Ей, я погледни Мариана. Я по-добре си служи очи Лафер. Тя си е все същата. Мари! Ау, защо си толкова бледичка? Ти ходи ли някъде през ваканцията или била си във фризера на Супер? Ходих на село. Моля? Имате спанали? Като каза село, си представя мухи и кравешки тори. Шега е, споко. Ами, добре дошла. Не се притеснявай. Стига де! Внимателно искам да ми покажеш. Мариана? Не! Какво става? Стига! Мариана Галиндо Трехо! Ето ме! Уау! Не мога да те позная. Знам, че те бива в народните песни. Да, горе-долу. Смятам да овладея един друг жанр. Слушай. Обичам те! Борегос, пак ли почнахте с топката? Здравейте, деца! Добър ден! Добър ден, госпожица Келина! Нейно величество! Грандиозно, Мендоса! Браво! Хубаво! Ще започнеш с единица. По-малко. Моля? Мълчи! В нашето училище тази година ще стимулираме работата в екип. Така че всички заедно ще вземем участие в новата театрална пиеса. Коя е тя? Най-добрата. Ромео и Жулиета. От кого? Пиесата на Ди Каприо. От Шекспир е, да. На звездите се прощава, Анги. А от някъде строи талант. Откъде? От Лули! Може да направим мюзикъл, не мислите ли? Вървете в актовата зала. Директорът ще ви съобщи две важни новини. По-живо, хайде! Хайде, не се бавете! Хайде! Хайде! Фабиола! Мендоса, спасявай ме! Здравейте! Днес ви събрах, за да ви съобщя, че започнахме програма за взаимно подпомагане, в която най-добрите ученици ще помагат с уроците на Лошите. лошите, така да ги наречем. Ето ти голямата новина. Коя ли ще е надувката, която ще обучава съучениците си? Очевидно някоя мега задръстена. Не. По-скоро, кой ще бъде неграмотникът, който ще има нужда от помощ за уроците? Моя милост. За втората новина. Искам да поканя двама души на подиума. Най-талантливите възпитаници на нашето училище. Ставай с мен, братко. Джеси и Джой! Не е истина. Адски съм влюбен в нея. Благодаря. Искаме да ви съобщим, че училището обявява музикален двубой. Да бе, супер! Умната! Губиш 2 единици. 2, Мендоса. Да му се не види, госпожо. Конкурсът е за музикални групи. Рок-н-рол, яко! Спокойно, контролирайте емоциите си. Контролирайте се, моля ви.